Добре, давай. Hello, това е Minecraft. Потата е... Ще правим епизоди на Minecraft и Бухо. Моти, нали, кафеден... Стига да се отстрана проблема. Да, защото е малко... Аз за малко информация, аз съм Кюм или Дримър. Аз съм козата, съм си козата. Обаче в League of Legends се пиша Трокси. И играем в Nordic East, ако някой пита. Така, ние сега ще правим епизоди в BGT, сървър на Minecraft. Ще има яйто на дискрипцията. Може би, ако не забравя да го сложим. Да, и други сървъри. Ще играем Hexed синглплеер, обикновен survival vanilla на Minecraft. И разни глупости. И така. И в мишмаш крило. Да гледам, като го отворя, да, посетите го. Аз също съм говорил с админа. И той каза, че ще бъде нищо уникално, но доколко това е вярно, не мога да ви кажа. След 2 седмици пускат сървъра. 2 седмици и пуснем ще IP-то. IP-то, когато е готово, ще пуснем в дескрипция на новото видео на епизод 1. Да. Специално представяне ще му направим. А в новия ни Minecraft Hexed World започнахме и ръчнахме един голям замък, коли и малко такива с скелетон дълги. И ще сме малко готови за начално. Опа, това не трябваше да го виждате хората, не махайте сега. Но може и да го изтрием да почнем отново. Често начало, че да може да видите всичко. Ако някой... Ти какъв проблем има с хамачето? Ами, бъгамите. Ама като и да е. Дори защото ако някой знае... Не, няма никакви прямо компетенции. Така, значи, ще направим и уроци по Майнкрафт, за всеки случай ако... Не на род! Не на род, Има ли било в момента? Да, бе, в момента снимаме. Какво? Дроб? Без мен! Това не е парти без мен! Не бе, той ни прави вент, бе. Гледайте, ще тръгваш ли? Къде? На координатите? Да. Може обаче нека да си направим наши, че да може да живеем заедно, нали? Все пак снимаме първи епизод. Също ще показваме как се играят игрите, които играем, какво е за сърва. Толкова си скаш, бе, иначе. Кой? Да, тука, значи, Владо ми пише, Иво ми пише в някакви конференции, ма добавят. Просто почиваш. Да, бе, верно. Да. Имаме си скайпове, ако някой пита, ще видим дескрипциите, едва ли някой Ако някой пита, може и да не ги даваме. Така сега... Зависи. Едва ли някой толкова много ще ни гледат. Максимум 100 вила, ако закараме сме супер радостни, защото това са доста за нас. Все пак е нов канала, КНК Studio. И ще добавяме по някои хора да играят с нас. Ако И имаме... може дори да направим Да, League of Legends с фенове. да. Стига аз да се оправя тъпия проблем с тъпия лич. Ще правим... Хора от 100 фрима ми падат на 15. 140. Да. 140 всеки вече. Ще оправим видеокартата му и те, ама едва някой ще гледа толкова. Но както и да е... Абе, тук се коля наляма, бяхме чакали. Ама както и да е. Ние да не се старвим, че... Така, ще покажем как се играят игрите, за сървърите, както казах, и така. И ако имаме възможност да играем с звезди, на каквото и да е, с добри хора, най-добрите, които е възможно. Чак най-добри. Които е възможно да играем. Да убедим. Които е възможно да убедим. Мораксли, клечули, спаркули, бля, даваме едва ли. Но като да е, надявам се. Кой едва ли? Едва ли са кадавам. Няма. Аз ако го фанаш, няма да се измъкне тук така. Така че не се знае дали няма да снимам с него. Също ще правим влог, в който ще има много различни теми. Да, начален влог ще направим. И се надяваме другите български блогъри да ни помогнат с някои тяхни видеота за начални стъпки. И ще добавим може би геймърка с нас, да се открием. Си правим маски, фем, ако е нужда. Добре, значи сега, първо да ти кажа, няма нужда да казваш всичко, което сме наумили. Не, бъдещ план, Ще направим в един влог, който ще бъде начален. И там ще обясним много неща.
Ако изобщо стане, ако козата не спре да говорим, Не. премолят. Добре. Така че ще видим. Добре, в момента може да смислите, че е доста тъп епизода, но не знам колко ще е. Но това е само начален, защото се представяме, А и не знам какво да правим, между другото. и ни пишат, айде да говорим. Виждате ли колко Но е? виждате колко сме известни. Да. Ма. Кавички, сарказми и глупости. Така, тук ми пишат това. Айде да тръгваме. Вземи си най-хубавите неща от Ender Chest, сложи ги там, най-хубавите. А пък ще правим отделни епизоди на нашия Survival и ще обясняваме за начинаещите майнкрафтъри или някакви подробности, които на някой може да са полезни. Водо ма тагна, човек. Какво? Пъка ма тагна. Сега не знам как ще му се измъкна. Защо да би, бе? Човек не знам. Ма страх да... Не ма тагна. И се измъкнах сам. Къде си? На спаун, бе? Да. В момента съм на спаун. Взели си най-хубавите неща? Ми взех тук малко дъра-бъра, ала-бала. Я кажи какво мога. Ами 12 аманта имам. 2 голд, 8 желязо, слаймбал, гънпадър, недърстар, храна, недърворд. Като цяло кое. Да, хората може обичайно. Да им попада шибания скапан интернет. Чакайте един момент, ще го правя. Дано пак да не се срини връзката. Дори като правим проблема, пак ще се върна. Така. Почнахме пак. Против малки технически проблеми, после в клипа това ще го видиш. Значи на много да почваме сега. Не на много, просто продължаваме стария клип. Окей. Чакайте, един момент. Добре. Нищо не е станало. Добре да говорим. Почнахме. А ти къде? Коза, ела тук. Коза. Да бе, следвам. Да бе. Добре. Окей. Чакай, ние нямаме някакъв кип. Май ни. Това нямаме аксесове. Тук е обикновен сървър, почти бъде. Айде да тръгваме. Чакай един въпрос. Така. Какви айтеми взети? Дърво, камък, един диамант, обаче аз вече имам 12. Аз да ти кажа ли аз какво носи? Ма в себе си? Не в себе си, аз да съм от... Чакай да видя да някой не ми следва на етите. Не ми следва. Аз нали имам вземи нима. Да. Няма се надявате да видите координатите. Не да видите го, да не видите координатите. Ние с без аз сме подготвени. Едва е някой толкова много ще. Така. Един проблем. Какъв? Никакъв. Като стигнем до някъде по-напредно, пак ще се върнем. Така, стигнахме до някъде и отново сме тук. Прасенци. Сега. Седи колко си блока на нататък. Дай, събер малко дърво. Ни. Много смилно. Добре, има хора, които го казват. Are they in any game modes in single player? What's this? Добре, има лак. Няма нищо, да. Чакай, стигнахме до море. Дай да направим лод. Добър ден, аз почти викам. Не, аз не знам. Да, ладно. Как ти лагаме? Ти хубаво, че не имаш... What the fuck? Наистина започна да лагам. Лоша работа. Админа трябва да спре да тегне това. Лак. Взех крафтинга. Може малко, може и сега да прекъснат сървъра. Дано да не го направя, че... И ще го пуснат пак, така че голямата работа няма да е проблем. Ще изхвърли дълго. Чакай ма мене.
продължаваме. Къртаме, да. Не е хубаво къртаме, тема. Тогава къртим огради. Айде бе, тръгвай. Чакай малко. Аз съм тръгнал, а ти не си тръгнал. Лаги, продължай напред. Ох, Май да не пуснем само координации. няма спокойно. Ето аз като си виждам фреймовете. И точно 8 часа. Така. След малко мисля да приключим епизода, защото стана около 20 минути. И мислим да го кръстим по един начин, не казваме. Не, че има значение. Давам 20 легендарки плюс 2 фулмейча, плюс 2 части, про 4, плюс 1 футбол за SMS от 2.40. То много богат бе. То. То се пълен измамник само, това ще кажа. О, сега да е ония лак, къде го пада. Падна от ворода, нали? Не, сгичнах са. И аз? Добре хора, мисля това е краят на Да стане. епизода. Защото... Став влак не знам какво да правим. Какво ще правим? Хайде, чао. До следващия клип.